Здравейте, вие сте с Култура БГ. Аз съм Александра Гюзелева. Какво предстои в предаването днес? С много обич, много почет. Ще си говорим за Гена Димитрова. На 6 май се навършват 80 години от рождението й. Дарина Такова прие да бъде наш гост. Здравейте, Христос Воскресе. Здравейте, воистина Воскресе. Много се радвам, че сте тук. Аз също благодаря. След мъничко започваме разговора. Само да кажа какво още очакваме в предаването. Очакваме Росен Михайлов, с когото ще си говорим за номинираните, за наградите, танцовите награди, Импулс. Те ще се проведат за първи път, малко повече за номинациите, за тенденциите в танца и още много други неща. Ще си говорим и за проекта Петте елемента и човекът, музикален проект, насочен към опазване на околната среда. А сега, от Пловдив включваме Николай Райшинов, да разберем той с кого ще ни срещне. Здравей! Здравейте от Пловдив, с покана за концерт в София и музикална трансформация като в картина на Шагал. След малко в предаването разговор с джаз-примата ни Мирослава Кацарова за новите и любопитни проекти. Добре, благодаря. Ще ви включим малко по-късно. А сега към голямата оперна сцена. Когато казваме оперните звезди и всички български имена, които се нареждат на голямата сцена, между които сте, разбира се, и вие. Точно това си мислех, че много хубаво е една оперна прима, каквато сте, да говори с обич и уважение за друга голяма звезда, Гена Димитрова. 80 години от рождението и отишла си, уви, твърде рано, преди 15-ти години. Помните ли първата си среща с нея на сцена? Първо, нека кажа, че Гена е един артист, човек и жена, монумент. Когато мисля за Гена и когато говоря за нея, то доста често се случва, защото тя остана някакси в сърцето ми. Ми идва да си справям, да стоя права, както когато слушам химна на България. Имах невероятният шанс да другарувам, точната дума е тази, с нея в последните години на живота ѝ, когато тя прекарваше по-голямото си време, по-дълго време от него в Монте-Карло, в дома си в Монте-Карло. И така се случи, че аз почти всяка година пеех в този театър и прекарвахме дълги периоди заедно. Вече като колеги, като приятели. Много сме разговаряли и съм невероятно щастлива, че съм се докоснала до нея най-вече в този аспект. Да видя човекът. За артиста няма спирка да се говори за нея. Просто е, можем ден и нощ, защото това е един абсолютен феномен гласов на първо място. Такъв глас се ражда рядко. Искате ли малко да послушаме? О, да, разбира се. Ето я. Изумителен глас. Като го казвам, толкова лесно употребяваме напоследък суперлативи, но, да. Но когато говорим за действително голямо изкуство и големи постижения, като че ли олекват думите. А за Гена Димитрова, направо човек настръхва, като я слуша. Това е така. Гена е едно достолепие в операта, в оперното изкуство. Като цялостно излъчване, освен с този глас. Аз често и на моите ученици казвам, гледайте Гена Димитрова, слушайте я внимателно, наблюдавайте поведението ви по време на пеене. Няма външни, ефтини, да. Такива... Преди малко казахте, изправена. Изправена и само с този глас. Че вие се изправяте, но тя самата е такава. С това вътрешно,
излъчвали тази огромна енергия, която тя влагаше. Гена е артист от златното време, от златната епоха на пеенето, тук, на операта, тогава, когато нейното присъствие се свързваше с огромните триумфи и присъствието и в най-големите оперни сцени, с най-големите и сложни заглавия, роли, като Турандот, като Набуко, като Лейди Макбет и като Арена ди Верона, като Миланската скала, като Метрополитен, като всички тези големи театри. Тогава, когато наистина се вървеше напред с тези гласове, с това майсторство и с това сериозно отношение към изкуството, без какво? Извън ерата на Инстаграм. Да. За добро или за лошо? За добро, защото тогава наистина хората, ето като нея, изправя се и пее и всички са поразени от това, което чуват. Гена е много рано си отиде, наистина огромна загуба. Щеше да е много от полза във всякакъв като смисъл. Преподавател, като преподавател, като продължител. Като енергия, като фундамент с това, с което е направила и оставила за всички нас, които сме след нея. Можеше да е, да, тя преподаваше с цялото си сърце. Можеше да е директор на операта. Можеше да държи това високо изкуство на мястото му там, където трябва да бъде. Но тя остава завинаги. Не може да се каже за такъв човек, че си отишъл, защото той остава една съкровищница от музика, от голямо пеене, от огромен талант. Още повече да не забравяме тя каква беше като човек. Преди да кажете като човек, само да вметна, ето, действително тези златни години в съзнанието на повечето наши съграждани, на повечето българи, като кажат безспорна гордост, едно от нещата са големите оперни звезди. Мика Зайкова откри заседанието на парламента, акцентирайки върху образованието и културата, което ни направи много силно впечатление. И не само на мен, разбира се. Но като човек, казват за нея, тези, които са познавали, че била много пряма. Изключително. Без да се притеснява от това. Не, за какво да се притеснява? Такъв артист. Напротив, всички трябва да са щастливи, ако получат някаква градивна критика от нея. Аз съм я чувала да казва на по-млади колеги, въобще на колеги, които вече са на сцена и не са на някаква сцена, нали, ученическа или провинциална, ми на голяма, да казва, ти нали знаеш, че не можеш да пееш. Ти трябва да коригираш това и това в техниката. Звукът се пие, това е нейният израз. Звукът се пие, не се плюе. Как се възприемаше това? Как я с голяма почет. Не вярвам. Когато се каже от толкова голям и доказан артист нещо такова, то е ценност. Веднага артистът, който е чул нещо подобно, трябва да го приеме като помощ, като комплимент, защото хората, които те обичат, те критикуват и ти казват неща, които трябва да шлифоваш, за да вървиш напред и да бъдеш голям. Как започва тя? Тук, нали, гледаме, ето, това са записи вече от по-късните години, като че доста сравнително бързо и рано стъпва на големите сцени. Така ли е? Така или не е така. Или не? Самата тя е споделяла, и аз съм го чувала от нея, че първо, големите гласове трудно пропяват и трудно пробиват. Тя е казала, че преди да излезе под тези прожектори на най-големите и престижни сцени, е минала през години в по-малки, например, театри във Франция. И не е било чак така изведнъж. Било е категорично, но има тази нормална градация в една кариера, докато не се стигне наистина от това, което ние виждаме. Но зад него има един фундамент от много-много изяви, едно безкрайно рафиниране на този невероятен инструмент. Гена, когато пееше в България, и аз съм била една малка ученичка, млада студентка и така нататък, това бяха събития, огромни събития. И едно огромно страхопочитание. Няма да забравя как стоя на
на първия етаж пред дамските гримьорни, пред нещо, което сме слушали като спектакъл. И стоим и хем искам да я видя и да се запозная с нея. Хем имам едно страхопочитание, че като излезе, просто ще припадне и ще получа. Така беше. А после, когато сте започнали да другарувате, както се изразите ви... Това беше доста по-късно. Всъщност, да. Ние имаме едни 23 години разлика в възрастта. Ние сме били всъщност на една, не съвсем на една сцена, защото в различни спектакли, но това беше през 95-та година, едни от първите мои изяви в Италия, в Рим, на откритата лятна сцена. Аз пех в Риголето от Джилда, тя пееше Тоска. Тогава във втори състав беше Мария Голегина. И тогава не се запознахме. По-късно стана, когато тя беше започнала да чува за мен. Тя се интересуваше. Не го показваше, но винаги държеше под око младите таланти, както след време Орлин Анастасов и така нататък. Така че се интересуваше какво? Активно. Кои са те? Какво Срещахме става се в самолети, например. Веднъж летяхме заедно до Милано и си говорихме. Тя беше много резервиран човек, т.е. не се отваряше веднага, но когато се отваряше, ставаше много готина. Ставаше скица, говореше за какво ли не. Тя беше един семпъл човек в изказа си, в поведението си и в същото време толкова мъдър, че единствено нейните интервюта, когато даваше интервюта, аз съм стояла в захлаза, защото всяка една нейна дума тежеше като камък на мястото си. Това, което говореше Гена Димитрова, трябва сега и от тези сегашните млади певци да се изучава. Гена Димитрова като персонаж трябва да се изучава. Не напразно всички и в България, не само в България, по света, когато се каже, когато се спомене нейното име, всички я обожаваха. И най-вече, не само като певица, това е ясно. Като човек. Да, не всеки голям артист предизвиква безспорни симпатии. Както каже, думата е тежи. Не само до симпатия, просто тя имаше този авторитет и тази тежест, това почитание, което предизвикаше всички да имат към нея. В същото време, това, за което аз говоря тогава, когато в Монте Карло се срещахме, ходихме да обядваме заедно в нейния дом, да ядем баници, да си говорим всякакви неща. Тя имаше много прекрасно чувство за хумор, което рядко отваряше към хората. Но тогава просто така се случи. Аз съм получила много съвети от нея и много астрологични прогнози, защото тя беше страстен почитател на астрологията. Всяка сутрин ставаше и отиваше за Монте Карло, говоря, в близкия Реб, където изкупуваше всичко за астрология и се занимаваше с това. И обичаше на всички нас да ни говори. Ти така, ти онога, трябва да внимаваш Плутон тук, там. Беше освен в високите и ниските тонове и сцената и за Плутон и астрология. Вижте, ние не си говорим обикновено, като се съберем... Само за музика, разбира се. Не си говорим само за музика, защото... Живота е пъстър. Да, точно така. Как ви се иска да бъде почетена тази годишнина... Знам, че Софийската опера ще излъчи Джоконда. Предстои и това, в което ви имате участие, вие ще бъдете жури в конкурс на нейното име, който се провежда за четвърти път. Да. За млади оперни певци. Да, той е създаден и първото му издание се е провело, да не греша, но мисля, тя е била все още жива. Да, точно така. И искам да подчертая, първо за мен е голяма гордост, че за трети път ще бъда част от журито. Искам да подчертая, че това е голям конкурс. Важен конкурс. Самата идея, че той е създаден от нея и че е на нейно име, трябва да всява голям респект. Призовавам младите хора, които съм убедена, че знам, че ще се явят, да бъдат много добре подготвени. Гена е сложила една специфика в първия тур на конкурса, да има задължителна ария с кабалет. Това показва
какво трябва да бъде нивото на този конкурс. Аз няколко пъти се опитах на Любомир Дяковски, директора на филхармонията, който стои в основата на конкурса, да му кажа, виж какво, махни го, това е непосилно за младите хора, защото ще привлечем повече хора и от чужбина и така нататък. Но той е прав и казва, това е в името на нейната, това е нейната воля и нейната воля е закон. Защото това показва тази форма в пеенето, която е наистина за големи певци, показва колко трябва да бъдат подготвени тези млади хора и надявам се да бъде така и да се случи отново един страхотен конкурс. Плевен е нейното място, село Беглеш, Плевенско, там има един фантастичен музей на Гена Димитрова, който трябва да се види от всички певци. Така че да заповядат и тези, които се явят да са много силни и подготвени. Журито е много силно и престижно. Найден Димитров, да, Найден Тодоров. Найден Тодоров, Адриан Холендер, Калуди Калудов, професор Нико Исаков, който е декан на консерваторията. Моя милост в тази мъжка компания. А пък тези, които не се явяват, просто да дойдат като слушатели, за да видят как се провежда един такъв конкурс, да се докоснат до тази атмосфера, до нейната енергия, да видят музея и все пак да са съпричастни с нещо, което въпреки всичко в тези сложни години се случва и трябва да продължи да се случва. И остава това изумително присъствие сценично, а и не само, както ни разказахте. Гена е една и трябва наистина тази година, особено това тази нейна годишнина, 80 години от рождението и по някакъв много специален начин да се случи, да излъчат нейните невероятни записи, които са останали в съкровищницата, да, в архивите. Нейното велико пеене на Арена Ди Верона, в Метрополитен, всичките тези исторически спектакли, защото те наистина са исторически спектакли. Те ще останат завинаги. В този смисъл ние не сме изгубили Гена. Тя е винаги тук и винаги ще бъде. Много ви благодаря. Много благодаря за тази среща. А ние сега се прехвърляме към Пловдив. Предстоят концерти на Мирослава Кацарова, както разбрахме. Те са озаглавени като в картина на Шагал. Включваме отново Николай Решинов. Здравей, Шани! Едно изживяване, което ценителите на хубавата джаз музика и публиката на Мирослава Кацарова, по независещи от тях причини, отлагат още от март месец, е на път да се случи още утре в 20:30 в София Лайв Клуб. Мирослава Кацарова с приятели излизат на сцената, за да ни прехвърлят и пренесат, както и ти каза, като в картина на Шагал. Здравейте, Мирослава! Добър ден и от мен! Христос воскресе! Много голяма радост е за мен, че най-после този отлаган концерт ще се случи първо в София и после в Пловдив. Утре 5 май от 20:30 часа ще ви очакваме в София Лайв Клуб, заедно с моите приятели Мирослав Торийски, Младен Димитров, Веселин Веселинов Еко и струнен квартет от прекрасни, много прецизни инструменталистки. Ако ми разрешите, също ще кажа и техните имена. Мария Венкова виола, Антуанина Юрганджиева чело, Ивалина Христова цигулка и Диляна Давидова също цигулка. Много се радваме, че ще имаме възможност да направим този концерт като в картина на Шагал най-после, защото след тези дълги отлагания и изолации, абсолютно принудителни, най-после можем да пеем пред публика и да свирим. Това е много важно за нас, защото публиката е толкова интегрирана в правенето на музика, колкото и самите музиканти. Аз винаги съм вярвала, че инструменталистите от една страна, а публиката от друга страна създават заедно музиката и магията на концертите. Така че утре е в София, а в събота на 8 май пък в Бибоп кафе в Пловдив, същата тази компания, ще ви очакваме да чуем някои стари наши песни, отново в нов прочит и също така нови, които също са ни важни, тъй като хубавото на тази изолация бе, че влязохме в студио и записваме албум, който съвсем скоро също ще се съберем да представим заедно. Иначе, като в картина на Шагал, една стара моя песен, която
реализира преди 20 години моя непрежалим приятел Румен Тосков Рупето. Той е сред най-важните, според мен, джаз музиканти в историята на българската музика, композитор и създател на множество инструментални, но очевидно и песни. Това, което искам да кажа, така, накратко да разкажа историята. Връщате тази концепция като картина в картина на Шегал 20 години по-късно. Но кое от Шегал ще пренесете на сцената? Неговите жизнени интензивни витражи, неговите причудливи форми и ситуации, които нямат нищо общо с логиката и равновесието тук и сега, или пък с духа на парижката бухема? Аз мисля, че най-много това, което ме е привличало в картините на Шегал, е полетът. И то този абстрактен полет, който вероятно всеки влюбен се препознава в него. И това е и темата на песента като в картина на Шегал. Преди 20 години подарих на Рупето един каталог с картини на Шегал, на Ташен. И няколко дни по-късно получих една изключително красива, мелодична и минималистична музикална тема, в която просто бяха вградени думите «Аз и ти като в картина на Шегал летим». Това от Шегал ще търсим заедно, но разбира се, ще има и много от боса нова, от българската музика, която не робува на жанрова, тъй като има среща на джазова естетика с струнни, а това винаги по някакъв начин ти разрешава да така с лекота да напускаш границите на жанровете и да правим опити за това в крайна сметка да се случва красива музика и да сме заедно. Едно умело съчетание на акустични и струнни инструменти на фона на златния глас на Мирослава Кацарова. Хората и вашата публика отбрана са свикнали с вашите импровизации на различни езици. Този път като че ли ще преобладава българското звучене обаче? Да, това е нещо, към което от известно време се стремя. Приятно ми е да пея на български език. Още повече, че ще кажа, че ще прозвучи на български език една класика, «Водите на Март», на Антонио Карло Жобим. Зорница Христова, един прекрасен преводач, направи този експеримент, който е абсолютно успешен, така че утре ще го изпея. На български обичам да пея, защото български има свой собствен ритъм. Той е много близък фонетично до португалски и можеш да пееш различни песни, дали са боса нова, дали е джаз, дали е хубав читав поп. Това, което никога не ме напуска, е мисълта, че на български език вокалната фраза е една, а на всички останали езици е съвършено друга. Това е нещо, което може би утре съвсем естествено ще илюстрирам и ще си поговорим за това, тъй като аз обичам да разказвам истории по време на концертите си. 5 май София, 8 май любимия Пловдив. Министерство на културата ви подава ръка като партньор. Много благодаря за това. В последната минута, Шани, ако ми позволиш, така да използваме възможностите, компетенциите и познанията на Мирослава Кацарова и в една друга област. Тя е богослов. Мирослава, каква е вашата трактовка за Възкресението? Днес е Светли вторник. Аз лично възприемам винаги Страстната седмица като един много важен период от живота си, защото моята идея и нагласа е винаги да намирам по няколко часа в тази седмица такива сакрални часове, лични, в които да се опитам метафизично да се пренеса в евангелските събития от преди повече от 2000 години и да съпреживея страстите на Христос и всички събития, които, разбира се, много често преосмислям и като огромни символи, и като архетипи в историята, човешката история, а и личната история на всеки един човек, като дълбоко закодирани спомени на колективно ниво, като колективно несъзнавано, което ни е важно като информация, за да може да правим своите избори правилно. Та общо взето Възкресението за мен е един много важен период. Възкресението е и символ, освен на чисто християнска ситуация, в която сме поставени всяка година по това време. Така че Христос Воскресе на всички вярващи. Аз смятам, че това е големият символ. Със смъртта си, смъртта победи. Благодаря ви, воистина Възкресе, с послания, музикални трансформации и поглед към утрешния ден. Среща от Пловдив с Мирослава Кацарова. Обратно към студио 3 в София. Много благодаря, Ники. Христос Воскресе, казвам сега на Росен Михайлов. Воистина Воскресе. Добре дошли.
Ще си говорим за номинациите за танцовите награди Импулс, които се провеждат за първи път. И това си е събитие, защото театрални награди, филмови награди, те срещат и голям отглас и са много очаквани. И номинациите, и самото награждаване, каквото и да се случи с тях в настоящата пандемия и се отложиха и така нататък. Но преди няколко дни, преди празниците всъщност, сте обявили кои са номинациите в... Да, на 29 април, което е Международния ден на танца, обявихме официално номинациите в всичките 9 категории, които се връчват танцовите награди тази година. Решихме, че на 29 април ще го направиме, за да покажем, че и ние искаме да положим началото на една традиция, така както този ден за първи път е отбелязан от ЮНЕСКО през 1982 година и сега 40 години по-късно е абсолютно традиционен за цял свят, разпознаваем. Ние решихме, че така, ще се закачиме за него, за да положиме прощапулника на тези награди. Нека само някои думи да припомним на нашите зрители. Те са, кой гласува, кой има право да номинира? Наградите са на професионалната танцова общност. Те са с фокус класически съвременен танц. Тези награди, механизма на гласуване е съсредоточен не върху номинации, направени от институции, а върху предложения, направени от отделните професионалисти, били те изпълнители, хореографи, менеджери на танцови трупи, въобще от целия спектър преподаватели, хора, които създават танц, които се грижат танца да се развива. Затова и преподаватели, казвам, и подчертавам, е важно за нас. Те правят своите предложения. Отнеми около 2 седмици и половина да обедина всичките тези предложения, да изчисля гласовете на хората, които са подадени. И на базата на тях се излъчат номинации по 3 номинации във всяка категория. А след това, сега, след като те вече са обявени, същите тези хора ще гласуват и всеки ще избере по един свой фаворит в категория. Само да вметна, ако не съм казвал на нашите зрители, че вие сте инициатор, двигател на тези награди. Да, аз... Това казвате аз, ми отне време, пояснявам защо казвате аз. Това е една моя идея, която заела доста време. Мина през различни трансформации, отказвах се да ги правя, да не ги направя, но реших, че сега е момента. В това сложно време е момента да се положи традиция, да се колеги да се усъразмерим, така да се каже, малко грозна дума за изкуство, но да се съоценим, всеки един да оцени работата на другия, да направи предложенията, да види той къде е. И много беше интересно, че аз не очаквах такъв интерес. Смятах, че по-трудно ще ми бъде да активирам хората да гласуват, но се оказа, че 70 човека решиха, отделиха от времето си и направиха своите номинации, което не е лека работа да отличиш по 3 професионалисти или по 3 постановки в различните категории. Все пак трябва да си добил представа от работата на колегите, т.е. трябва да си гледал, да си запознат, да имаш предпочитания. Какви тенденции? Може ли да говорим за тенденции? Ами, тенденции, да, винаги има. В смисъл, тенденциите малко по-късно могат да бъдат така дефинирани, когато е преминало цялото нещо, но като цяло се забелязват... Първо се оказа, че танца през последните 2 години, защото в гласуването се предлага като за първо издание и заради това, че 2020 година беше една сложна година за всички изпълнителски изкуства, неща, които са се случили през 2019 и 2020 година, оказа, че сектора на танца е доста активен. В предложенията присъстват над 100 заглавия на различни видове, жанрове, формати, танцови представления. Също така бяха предложени работата над 60 хореографи, а в изпълнителските категории номинациите са направени сред над 100 имена, което показва една по-голяма ширина на полето на танца, което е впечатляващо, наистина, особено в реалността, в която живее в България, българският танц. Независимо той дали е класически или съвременен, независимо дали той е държавен. Независима сцена. И независима сцена. Като говорим за класическия танц, прави впечатление, че номинациите са
така. Софийската опера, Стара Загора, Варна. Споменавам някои от номинациите. При съвременния танц прави впечатление, че много номинации за балета Арабеск. Да. Значи, някои от нещата бяха изненадващи за мен, но после, когато ги анализирах, се оказа, че са абсолютно логични. Първото, което е, наистина е прекрасно, че в класическия танц номинациите не са концентрирани само в София. Има номинирани артисти, които работят в Стара Загора, във Варна, което е прекрасно, защото танц се случва и извън София. Макар, че голямата концентрация и на трупи, и на артисти е тук. И това е прекрасно, че без, как да кажа, без официални номинации, без официално някой да е номинирал тези артисти от някаква институция, те излизат сред колегите си, които са от центъра. Изключително интересно е това, че сред трупите, освен големите държавни трупи, като балет Арабеск, Софийска опера и балет, балета на Стара Загора, излезе една независима трупа, като Атом театър. Една млада трупа, на която изключително активно развива дейност и това показва, че колегите забелязват тяхната дейност. Да, в съвременния танц има, особено в, при жените, една хегемония на балет Арабеск, но това е също нормално при положение, че те са една от постоянно действащите компании, които развиват много дългогодишна дейност и много активно работят в тази област. В първото издание вече има и няколко, как да кажем, изключения, прецедента. Примерно при мъжете в категория съвремен танц се оказа, че 5 човека ще получат номинациите, защото чисто математически на първа позиция бяха 2 имена и на трета позиция. И така се оказа, че 5 човека влизат надпреварата за танцор на годината. Същото се случи и при компаниите. 4 компании са номинирани, защото 2 от тях имаха еднакъв брой точки. Казахте една изненада. Рядко ли независимата сцена, т.е. независимите танцови спектакли могат така да бъдат видени от голяма публика, да влязат примерно в номинации, да колеги да ги видят, да имат дълъг живот? Аз ще го разделя на две този въпрос. Да, трудно е. На независимата сцена е трудно достигане до публика, но това е защото е всеки път, когато правиш, говоря вече от името на един независим артист, всеки път, когато правиш един проект, му търсиш сцена, всяко излизане на сцена е свързано с големи усилия, било не само финансови, за да платиш наем или да създадеш някаква кампания, която да осигури публика. Защото хората, когато не са свикнали, че на едно място регулярно гледат танц, това всеки път е все едно почваш от начало. Но от друга страна, именно излизането на и влизането в номинации на независими проекти, защото сред спектаклите има независими проекти, които са номинирани, както и сред компаниите, показва, че общността не е толкова разделена, колкото в началото най-големите песимисти ми предричаха, как ще видиш как еди кое си ще стане, еди кое си няма да стане. Ами да, тази картина е моментната картина, може би не е съвършенната, може би не е обективната, но в края на краищата е такава. Сбора от повече субективности, т.е. от 70 субективности, мисля, че е доста по-обективна, отколкото моята лична субективна, макар и в ролята си на професионалист, да се опитам да бъда обективен. Вие сте и сред номинираните, само да кажа. Може би на вас ви е неудобно да споделите, но само аз да кажа това. Аз даже си мислех дали да не премахне името си от номинирането, но прецених, че когато съм дал принцип, че няма да се меся в гласуванията и в номинациите, няма да манипулирам, грубо казано, оставих номинациите такива, каквито са. Да, защото затова и това би било на мес също точно. Да, затова си позволих да има 5 номинирани сред мъжете и 4 в компанията. Кога ще бъдат връчени наградите? Разбрах, че това се отлага малко във времето, но все пак. Ами да, просто след като 70 човека се запалиха,
Те 70 човека подадоха предложения, но се оказа, че всяка една от компаниите, с които говорих лично, били те държавни или независими, всички са готови и са амбицирани това, тази инициатива да продължи. И по някакъв начин усетих по-голяма отговорност към сектора и реших, че церемонията трябва да бъде направена с нужното внимание и спокойствие. Прекрасно е и наистина благодаря на Държавен музикален и балетен център София в лицето на Мариана Арсенова и на балета Арабеск в лицето на Боряна Сачанова, че те приеха да бъдат домакини на церемонията, която ще се случи в началото на юли месец на откритата сцена в парк Военна академия. Също така това ми дава възможност да намеря, да се опитам да намеря финансиране, защото до тук всичко, което се случва с тези награди е абсолютно на доброволно и безвъзмездно начало. Дано в момента сме подали проект, дано Министерство на културата види в този проект нещо, което са готови да инвестира, за да може да стане по-спокойна и по-красива церемония. Тя винаги ще стане, защото всички артисти са готови да участват в нея и безвъзмездно, но става дума, че винаги трябва да бъде опаковано в един по-добър вариант, да бъдат направени ни хубави визитки, дай Боже, и да успеем да намерим финансиране, така че националната телевизия да може да ги заснеме и така нататък, и така нататък. Парите не са нещо лошо, те само помагат едно нещо да се случи по-добре. Добре, много ви благодаря. Очакваме награждаването. За първи път наградите Импулс в началото на юли месец. Да. Благодаря. Благодаря за поканата. А сега продължаваме с утрешен концерт. Утре от 19 часа във Военния клуб ще се състои концерта озаглавен Магнифико. Музика от барока, музика на Бах, Хендел, Вивалди, Пърсел. Вижте повече в репортажа. Е четвърти концерт от мой проект, който спечели финансиране от Национален фонд култура през 2020 година. В превод Magnifico означава великолепие. Идеята да създам точно такава звучност през концертна форма с формация, която е нестандартна и не се чува обичайно в София напоследък, е защото живеем в едни нелесни времена, а бароковата епоха е свързана точно с такива нелеки времена. Времена на много енергични, динамични промени, много изпитания за хората. И всичко, което е вложено в музикалната тъкан на произведенията, носи характеристиките на тази епоха. Тя е много актуална за днес и смятам, че Военния клуб е най-хубавото място, където можем да представим тази красива музика сред красива обстановка и специалната сценография, която ще създам, допълнително ще подсили ефекта от зрителната и слухова наслада. Музикантите от много ранна възраст се превръщаме в едни войни, които неотстъпно следваме повелята на сърцето. Ние сме преминали през бури, изпитания, страх, но всичко това ни калява и точно в трудни моменти ние музикантите сме длъжни да даваме светлина през нас и да озаряваме всички около нас. В това трудно време аз създадох три събития през октомври, ноември и декември и не смятам, че публиката беше ограничена от към посещаемост в такава степен. Да, имаше моменти, в които рестрикциите бяха много сериозни през декември месец и третото събитие се наложи да го реализирам без публика, но
това не е пречка за продължаване на онзи огън, който всеки музикант носи в себе си и желая да предаде. Има достатъчно информационни канали, през които това, с което ти се изразяваш като музикант, може да бъде постигнато. Продължаваме с един музикален и видеопроект, който се нарича Петте елемента и човекът. Става дума за оркестра Dropdown Community и този проект, който е с екологична насоченост. Наши гости са Петя Цветанова, която е ръководител на проекта. Здравейте, Христос Воскресе! Здравейте, Христос Воскресе! И Алекс Атанасов, който е музикант и същевременно и менеджер на този оркестър. Здравейте! Здравейте. Нека да започнем с някои думи за Dropdown Community. Това е музикален, това е оркестър, който обаче се занимава с класическа музика, въпреки че името му в първи момент не навява точно на такива мисли. Да, ми това е много готин състав. Ние сме 15 струни инструменталиста. Изключително добри приятели сме преди всичко. Започнахме преди 2 години да изнасяме концерти тук и там, като реално първоначалната идея беше да намерим някакъв нов начин да популяризираме класическото изкуство сред нашите връстници. И в течение на обстоятелствата почнахме да разбираме, че енергията, която носим, която се заформя, всъщност има голям потенциал да прави наистина големи промени, интересни послания. И затова сме днес тук да ви поговорим за най-новия ни проект Петте елемента. Добре, той е с екологична насоченост. Става въпрос за композиции, доколкото разбрах, специално написани от Иво Пълнов. Всъщност, разкажете. Да, Иво Пълнов е един много успешен филмов композитор. Привлякохме да напише музика за този проект, за да можем да въздействаме възможно най-много чрез изкуството и да поговорим за ни наистина много сериозни екологични проблеми. Именно заради енергията, младостта и въобще професионализма на този състав, така се осмелихме да решим, че можем да достигнем до хората по един много дълбок начин и да говорим за тези проблеми. Петте елемента и човекът, всъщност, петте елемента са четирите стихии, а петия елемент е пластмасата, което е човешко творение. Т.е. въздух, вода, огън, земя и пластмаса. И човекът, защото човекът е в центъра на това, което се случва, то какво е именно бавно, но сигурно отиваме към една екологична катастрофа. Иво Пълнов успя чрез своя талант и професионализъм да напише на наистина много въздействаща музика. И за да може да стигнем още по така силно чрез визуализацията на проблемите, поканихме един изключително ерудиран и голям професионалист, като Васил Къркеланов, с когото в момента заснемаме видеоклипове, които заедно с музиката се получават наистина едно много мощно оръжие. Тук виждаме началото на единия видеоклип. Много красиво изглежда. Красиво, но както Васил Къркеланов в нашия трейлър казва, който препоръчвам, който има възможност да види на нашия сайт и Facebook страница, той използва, трябва да използва естетиката на грозното. Тоест, ние виждаме ни красиви гледки над София, а също време София не се вижда от пелена от смог. Нали, не е много хубаво да виждаме въздуха, който дишаме. Най-радостното за мен като организатор, защото от към творческата страна екипа, който включва музикантите Иво и Васил, е много силен и аз единствено така се намесвам с подкрепа доколкото мога, но за мен като организатор най-важното е това, че правим все по-голяма мрежа. Тоест, привличаме партньори, които се занимават много сериозно с такива проблеми, като Greenpeace, да спасим пчелите, гората БГ. Освен това и други колеги, които са част от културните организации, като Сдружението за изкуство и култура Music Play. И всъщност се опитваме посредством техните инициативи, посредством тяхното знание за проблемите, да достигнем и чрез изкуството до децата. Защо го споменавам това? Защото искаме да използваме вашия ефир, да поканим
Отворени сме за нови партньори и съответно да кажем, че проектът Пет елемента и човекът включва работа и с подрастващи, т.е. музиканти от Dropdown ще пренесат посланието си в срещи с тях и чрез музиката, което е най-голямата ни сила на нас като музиканти. За кога са планирани тези срещи? Срещите са планирани след голямата премиера на целия проект, която ще вземе участие на 29 септември тук в София. И след което сме готови да почнем да ходим по училищата, да се срещаме с всякакви деца, които имат интерес, да им даваме нашия добър личен пример, да си поговорим за нещата, какво те могат да направят. Става въпрос да започнем от малки промени. Това вас като млади музиканти, млади хора, вълнува ли ви истински? Със сигурност. Със сигурност целият състав взе тази инициатива изключително при сърце. Всички са много, много развълнувани, правят наистина чудеса от храброст, както се казва, тези кадри, които виждате на покрива всъщност. Бяха един от примерите, да, какво наистина, какви жертви изисква изкуството понякога. Благодаря ви на всички от оркестъра, които ме гледате в момента, защото аз ги помолих те да излязат в едно метеорологично условие, което беше 1 градус по Целзий в 6 сутринта на една изключително висока сграда на 23-ти етаж на покрива беше. Стояха там и момичетата, и момчетата 3 часа супергеройски. Това е само едно от малките. Но и не само това, те по принцип са екологично настроени всички. Това са едни млади, осъзнати, талантливи хора, които сега една от инициативите, които правим чрез сторията в нашата фейсбук страница, да всъщност да показваме какви са техните лични борби. И се оказа, че всеки си има такава своя. Дали с пчелите, дали с почистване на отделни места. Но основата е, че имаме един много качествен и стойностен художествен продукт, чрез който наистина можем да говорим за това. Не просто да... Тоест да накараме хората да се замислят, защото съм сигурна, че ежедневно се говори за пластмасата, как трябва да я намалим, не трябва да си изхвърляме бокуците и така нататък. Но когато видим наистина с очите си какво се случва и чуем тази музика, от която човек може да настръхне. Чрез музиката, въздействие чрез музиката и чрез картината. Питах за младите хора, защото това е едно клише, което обикаля в последно време. Нали, младите, те се вълнуват, искат да опазят околната среда, но не на всички са Грета Тунберг, може би няма нужда чак толкова. Но ако излезем на улицата и питаме млади хора, ще чуем различни нагласи. Вие сте очевидно сте от тези, които се вълнуват и някак си до тях е достигнало това послание. Помните ли как до вас достигна? Имам предвид, вие ще ходите на срещи в училищата. Помните ли вие кога се развълнувахте от този проблем? Аз лично при мен стана много, в много реален период от моето детство. Мисля, че бях на 12 години, когато постъпих в една скаутска организация. Те наистина га учих в еврейското училище. Те дойдоха просто посредата на едно междучасие, поканиха ни на един скаутски лагер. Аз стори ми се интересно. И това ви остана някъде в главата? Отидох там и да. Бях член на тази скаутска организация през тинейджерските си години, където наистина те ме научиха да уважавам природата, да я обичам и да си задам тези въпроси, които вече не задават своя първи плод. Добре, клиповете ще бъдат качени в ваша страница? В нашия уебсайт ще бъдат естествено промотирани и на фейсбук страницата. Музиката вече е готова. Тук искам да използвам момента да благодаря на Министерството на културата, което ни подкрепи за написването на музиката. Е качена в Spotify и в Apple Music, YouTube Music, Google Play, всичките платформи дигитални. А в момента работим върху изработката на клиповете и трябва да благодарим и Национален фонд култура, който ни подкрепи в тази нелека задача. Самите клипове ще ги промотираме на един доста голям концерт на 29 септември в Купекзе. В момента се снима и търсим болезнени точки, където да се снимат, които действително да отговарят като един оголен нерв на времето, в което живеем. Искам да кажа, че това да се стигне до подрастващите е много важно, защото всъщност самата аз изпомням как първият път, когато разбрах, че има озонова дупка, бях на 5, не можах да спя цяла нощ и оттам вече ми се промени живота. Така че смятам, че с такива малки крачки наистина можем да помогнем за едно по-добро бъдеще.
Да. На 29 септември има доста време до тогава, но пожелавам успех във времето на заснемане, подготовка и след това срещи с ученици. И успех на Dropdown Community във всичко, което се заемат. Благодаря много. Много благодарим. Продължаваме с едно предложение за изложба. Тя е в Little Bird Place до 15 май. Самостоятелна изложба на Калина Христова. Идеята, между другото, дойде някъде в края на миналата година, когато с Росен Озунов, благодаря и който е собственика и галериста на галерия Little Bird Place, обсъждахме всъщност профила на галерията, това, което аз правя, къде са допирните точки между, нали, все пак специфичния профил на галерията и нещата, които биха могли да се вържат с този профил в моите картини. Аз използвам доста природни елементи, но в един малко по-различен контекст. Това беше и основата на нашия разговор, защото всъщност рисунката, класическата графична рисунка с пастелен молив е основата в моите творби и аз винаги държа на нея. Всичко, което е под формата на природен елемент, е в фона, като поддръжка на този портрет и така малко излиза отстрани от концепцията на работите ми. От 10 години рисувам тези имагинерни портрети. Наистина човека е в абсолютния фокус на моето изкуство. Нещо, от което вероятно след тази изложба ще се опитам да се отърся, за да приключа този 10 годишен цикъл и да направя нещо ново. Всъщност човешката душа, емоциите, които понякога остават скрити в човек, дълбоко ме вълнуват. Вие знаете, че човек понякога умее умело да прикрива какъв е всъщност, да прикрива емоциите си, да ги скрива зад различни маски и да не бъде естествен и натурален. Нещо, което може да разчитаме и да намерим само в природата. Така направих връзката между човешката душа, човешката природа и природните елементи, които също имат разни човешки черти, както ще забележите. Нали, природата не е взета от натурата, тя отново е така имагинерна и определено е свързана с емоциите, които изразяват тези портретувани имагинерни хора. Мисля, че публиката приема много добре това преобразяване, въпреки че има някои така плашещи образи в картините, плашещи до степен, че разкриват неща, които не винаги ни е много приятно да виждаме така нагледно представени в картина. Но мисля, че участието ми в тази изложба, изложбата в тази галерия Little Bird Place ми донесе, доведе нова публика, което е едно от най-радостните събития за мен. На откриването и в последващите дни видях много млади хора, които проявиха интерес към картините и това може би е най-големият комплимент за един автор, да спечели нова публика и надявам се да успея да я задържа с следващите си творчески изяви. Това беше от Култура.бг за днес. Можете да гледате предаването ни на сайта на Българска национална телевизия, както и на страницата ни във Facebook, на живо или по-късно откъси и цялото предаване също. Утре с вас ще бъде Димитър Стоянович. Аз ви пожелавам светъл ден!